И така, ще направим едно каране на скалите на Димитъра. Сега току-що стигнах, оправих се и ще караме. Между другото вече съм с платформени педали, не с клипсове. Макар че надолу почнаха да ми липсват, нагоре почнаха да ми липсват клипсовете. Надолу, не че са лоши, просто на мен лично не ми е комфортно, не ми е приятно. И сега тук чакам малко, да има някакви хора. Май се манаха, тъй че би трябвало да тръгваме. Сега поменал съм малко ъгъла на камерата, не знам как ще изглежда изобщо. И стигам до скалите, има още време, няма да видим тук надясно. Тук катерен има. Ето кучето да не ударим. Не знам как я зала, ще го видя после. Сам, като стигам до скалите. На спускане. Това е приятно. Снимаме леко. На скалите. Добре, явно се оказа, че ъгъл не е хубав. И сега пробвам стария, малко по-повдигнат с самото GoPro от миналия път. Но се надяваме така да е добре. Надявам се да стане хубаво. Съм карал тази пътека направо и така. Идваш от тук. Пускаш тук и идваш тук много. Готови. Винаги минавам тук, просто като навик ме е станало. Ето е така. Така. Все това. Тук. Сега в момента ще се мърда при така. Малко. Като цяло всичко си има плюсове и минуси. Цяло. И това си има плюс и минус. Ай, че падна. Оп, няма да завием. Да, обаче това е предимство на платформата, че веднага можеш да си знаеш крака и се настроиш. Тя почва от така хубавата част. Само това на место. Чай, че не съм се наместил хубаво крака. Малко гадно тук става. Не знам вас. Стана гадно, защото не съм се наместил крака и се намалих. Да си опърга. Чао. Тук се е случвало. Така е.
Добре, така. Сега тук да се наместа малко по една идея по-хубаво. Да. Това забравях колко е гадно на платформите. Постоянно... Сърна! Вижте! Сърна! Не знам дали се вижда. Сърничка! Помислих го за някакво куче. Но това е сърна. Отиди си. Добре. Дано се видял на клипа сърната. Много готино. Сърничка. Обаче спускане. Така. Тук ама си минавам от тук. Там ма стълби. Дали ще успеем да вземем. Максимално тръки. Оп, взехме го. Окей, общи, съм свикнал. Добре, не, обратно всички храсти. Ето е там тежки, да ви говорих. Излиза. И сега тук. Много хубаво карат само. Добре, хора, тук реших имам един стълб, да не покрай тях, малко стълби. Нормално се. Да, ето. Малко. Тези стълби трябват спирачки. Защото излязна пътя. Ама и с... все пак караме XT-та. Доста добри спирачки са. За мен са едни от най-добрите. Сред... Но най-добрите нападат всеки си знае. HS. Има и... А4 са. Сега тук има едни стълби. Пускаме тия.